Нова седмица, нов прекрасен детски комплект. Днес ви представям персонализирани купчета с детско име и детска нощна лампа Мечета строители. Едно от новите ми попълнения, което нямах търпение да завърша. Изработени са от висококачествена керамична смес, изцяло ръчно отляти и изрисувани, което ги прави уникални и специални. Подходящи са за подарък за всеки детски празник. От изписване на новородено бебе, бебешка погача, прощапълник, кръщене, рожден ден или просто да зарадвате любимото си дете с перфектната декорация на детската му стая. Цветовете, които избрах, са в жълто-кафявата гама с малко червено и синьо, но могат да се изработят изцяло по твой вкус. Крайният резултат е толкова прекрасен, че направо съм влюбена в тях. А на теб харесват ли ти? Кажи ми в коментар. Ако за първи път попадаш на мое видео, аз съм Цвети и вече от 16 години се занимавам с ръчно изработени персонализирани подаръци. Всички мои продукти можеш да видиш в сайта ми, линк има в биото на профила и в описание на клипа. Не забравяй да харесаш видеото и да ме последваш. Благодаря ти!